Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днешния разделящни 9 септември. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Днес едни празнуват Деня на освобождението ни от фашистката диктатура. Други отбелязват заробването ни от съветската армия. На трети име все едно какво е било. Важното, че имаше манифестация с бира на края. От Съюза на репресираните от комунистическия терор в Пловдив днес почетоха жертвите на режима след 9 септември 1944. Първите дни след смяната на управлението, голяма част от политическите съперници, както и редица представители на интелигенцията, са били арестувани, бити, а някои от тях и убити. Според последните проучвания, през първите няколко месеца на революционния терор са избити без съд и присъда между 10 и 40 хиляди души. Само за Пловдивска област официалните документи показват, че са били избити над 1300 души. Но липсва информация за стотици други избити без съд и присъда. Още по темата в цената на мълчанието по-късно в нашата програма. А сега спомени на наши зрители за онези години. Почитайте правото на всеки един да има собствено мислене. Не се пишете излишни демократи. Не само към вас се обръщам, към всички други, които постъпват така. Аз съм жив свидетел на 9 септември. И занеса червеното знание от пасажа на кино е зашло на общината, която беше на Иван Вазов, за да сложи отбори в деня на свободата. Тъй като мой баща е защитник в католическия процес, 52-а година, той от оръжията, за които са набедени католическите свещеници, открива инвентарен номер вътре в едно от оръжията и доказва, че това оръжие реално е взето от някакъв музей, за което доста зор видяхме. Така че и 52-а година, но ми се струва, че аз понеже като дете съм ги посрещала, като се връщаха свещениците, съм ги посрещала всичките, Лавренов, Добранов, и ги помна. Мисля, че нямаше там починал. За щастие, де? За щастие. Николай Радев е кандидатът на БСП за кмет в Пловдив. Това решиха делегатите на градската партийна конференция с таен вот днес. Той получи подкрепата на 71 от 129 гласували членове на ръководния орган. Николай Радев е директор на английската гимназия и дългогодишен общински съветник. С явно гласуване делегатите решиха кандидатът за кмет да бъде водач на листа, а в челото и подредиха и кандидатите за районни кметове. Така второто място зае Тодор Стоилов, кандидат кмет за район Централен, следван от доцент Ангел Иванов за район Южен и доктор Атанас Баташки за район Северен. Петата позиция е за гражданската квота. Неочаквано като представител на гражданската квота бе избран превозвачът Димитър Чолаков, който досега беше общински съветник от Съюз за Пловдив. Досегашният съветник Иван Петков, който се осмеляваше да каже неща, които други не смееха, е на неизбираемото 12-то място. Експерти смятат, че пловдивската организация продължава да се контролира от Георги Гергов, което едва ли се харесва на Корнелия Нинова. Нашият колега Ангел Гранчаров предлага на партиите да включат в своите листи един от най-активните ни зрители – Любен Воденичаров. Господин Воденичаров е на 42 години от Пловдив, кореняк пловдивчанин по образование икономист. Той не е нито корумпиран, нито някога може да го корумпира. Никой не може да го купи. Човек като него в общинския съвет ще бъде нещо като канара, в която разбиват всички вълни, талази и цунамита на тъй безбрежния аморализъм, ширещ се в нашата политика.
Извършител на противозаконно отнемане на автомобил е задържан от служители на 3-то районно управление в Пловдив. На 6 септември пловдивчанин подал сигнал в полицията, че от дворно място на улица Брезовско шосе липсва личния му автомобил – Митсубиши, оставен с ключ на контактното табло. По случай е образувано досъдебно производство, а моторното превозно средство обявено за издирване. В хода на действията, два дни по-късно бил установен и задържан авторът на посегателството – 21-годишен младеж. Пловдивчанин се озова в полицейския арест за хулиганска проява. Към 20 часа с нощи патрул на 2-ро районно бил изпратен на сигнал за катастрофа с материални щети в квартал Прослав, където лек автомобил Рено с 31-годишна шофьорка се блъснал в спряна кола. Докато оформили документите за происшествието, униформилите станали обект на агресия от страна на 38-годишен спътник на жената, който отправил към тях обиди и закани за физическа саморазправа. Какво споделят пловдивчани във Фейсбук? Венцеслав Пелтеков си е донесъл от почивните дни снимка на празни български хотели. Дали не става дума за перачница на пари? Питат будните граждани. Снежана Фурнаджиева разговаря с Вежди Рашидов и Здравко Димитров за собствеността на новата галерия, вероятно. Зад гърба на Иван Тотев. Излишният. Така може да наречем тази тъжна снимка. Божидар Тотев е снимал предупредителна табела на вратата на заведение, където не обичат чалгата. Глобите се движат от 20 лева до 200 лева. 200 лева плюс много бой за изпълнение на шушана. Също Божидар Тотев ни показва табела на вратата на родилното. Разрешава се достъпът както на съпруга, така и на бащата на бебето. Не става ясно, един по един или може и заедно. На литургия в Мадагаскар папа Франциско съди това, което определи като кланова култура на привилегии и корупция в страната, която дава възможност на малцина да живеят охолно, докато голямата част от хората тънат в угнетителна бедност, предаде Reuters. Папата е призовал ясно статуквото да се промени, и то не само в Мадагаскар. На думите му веднага е реагирала Цвета Караянчева, която, според сайта новините Ментеком, е предупредила Светия Отец да не се занимава с политика, а да си гледа религията. В думите му имало ясен знак за предизвикане на безредици, твърди тя. От сайта Клик веднага са подкрепили председателката на Народното събрание. Всеки момент ще бъдат публикувани и голи снимки на папата като бебе, на които си личи преждевременната му сексуалност. Утре е откриването на Центъра за професионално обучение Тракия от 11 часа и 30 минути в Тракия икономическа зона и индустриална зона Раковски. Очаква се на откриването да присъства министър-председателят Бойко Борисов. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши новинарската ни емисия. Ние продължаваме да ви информираме и да коментираме в нашия сайт POTV.eu. Търсете ни във Facebook и YouTube. Очакваме ви и там. От новинарският екип и от мен Ивайло Червенков. Приятни часове с програмата ни.